Сега се отправяме към проблемите, които са свързани с полетите. Зачестяват случаите на закъснели полети в Европа. Последният е от 26 юни. Този полет от летище Стет в Лондон за София закъсня с 15 часа. Какви са правата на пътниците в подобни случаи? Ще разберем сега от Соня Спасова, директор на Европейския потребителски център в България. Здравейте! Здравейте! Лято е, всички започваме да пътуваме, резервираме си самолетни билети, но заради времето много често самолета или закъснява, или заради проблеми. Какви са правата ни, ако самолетът закъснее 2 часа или 15, както в този случай? При всички случаи е неприятно, ако отидем на летището и се наложи да изчакаме повече, отколкото сме предвидели, отколкото е било по разписание предвидено. Има регламент 261, който регулира и урежда правата на пътниците в Европейския съюз, когато самолетът закъснее или когато полетът бива отложен. Когато отидем на летището и чакаме повече от 2 часа, авиокомпанията след уговорения час, авиокомпанията е длъжна да ни осигури грижи. Това означава храни и напитки и ако наистина се наложи по-дълго изчакване, нощувка, включително транспорт от летището до хотела и обратно. Има ли някакъв лимит на този ваучер, който е за храна и напитки? Защото ако ми дадат 3 евро, едва ли на летището мога с 3 евро да си купя нещо за пиене и да ям нещо? Не, няма лимит, няма разписана сума. Обикновено наистина се дават ваучери, но другия вариант е, ако, да кажем, е късно и няма представители на авиокомпанията на самото летище, бихте могли като пътник вие да си купите храна и съответно някакви напитки и след това при представяне на касова бележка или друго доказателство за тези разходи, парите да бъдат осребрени от страна на авиокомпанията. Има ли някакво значение дали пътуваме с ниско тариф на авиокомпания или с по-високо тариф? Не, няма значение. Правилата и съответно правата са за всички. И правата са могат да бъдат претендирани и пред ниско тарифни и пред редовните авиокомпании. Сега има ли значение да допълня на Мария въпроса дали ще летят до Лондон или до Америка и тогава дестинацията е по-дълга, много често гоним и прекачване като връзка с полетите? Правилата важат за всички авиокомпании, които са регистрирани в Европейския съюз, които излитат от страна членка на Европейския съюз. Ако обаче не получим никакво обезщетение или някаква компенсация за закъснения полет, тогава какви претенции може да предявим и къде? Да, това е важно. Ако не получим тези грижи, за които споменах, добре е да пазим касови бележки от фактури, от хотела, от храните. След това се претендират на сайта на авиокомпанията като първа стъпка. Има формуляр, който трябва да се пълни, съвсем елементарен. Обикновено трябва да се влезе в профила на съответния пътник, защото повечето от авиокомпаниите направиха такъв вариант за така, доказване на това кой си ти и как си си закупил билета. Другото, което може да се претендира, е финансова компенсация за закъснение, ако полетът пристигне с повече от 3 часа закъснение в крайната точка. Какъв е размер? Има ли някакъв размер на тази компенсация, за която трябва да сме наясно, че може да пускаме? Да, размерите са фиксирани, зависят от дължината на полетите, на маршрутите. Най-често срещания до 1500 км в Европа, компенсацията може да бъде 250 евро. Ако е до 3500 км, компенсацията е 400 евро на човек, на пътник. На полет. Като важно е да се каже, че ако закъснението е свързано с буря или с някакъв друг проблем, свързан с извънредните обстоятелства, така наречени, то тогава авиокомпанията не е задължена да изплаща такава компенсация. Сега другото, което си мисля, споменахме, че ако е късно вечерта полета, трябва да ни бъде осигурено хотел, може би някакви туалетни принадлежности, може би това и към хипотезата, ако багажа ни вече е на самолета или е преминал през проверка на контрола, какво правим? Да, точно, ако става въпрос за багажа, тогава евентуално, ако се загуби или се забави, то тогава се преминава към тази хипотеза за туалетните принадлежности. В регламента е записано само нощувка, т.е. това, което е свързано с нощуването, така че няма задължение авиокомпанията да осигури, да кажем, че скайпас се забие, когато полетът е закъснен. А ако няма някой на летището, както казахте, представител на авиокомпанията вечерта, какво правим? Защото едно е да си купиш кафе и сандвич, друго е да си немеш хотел.
хотел някъде да спиш и после да се надяваш да ти осребрят парите. Да, за съжаление и такива ситуации се случват, но това е, ако няма представител, то тогава и това е дадена като опция, то тогава пътникът сам трябва да си осигури нощувката, като пак, нали, призовавам да се пазят касови бележки, транспортни разходи, доказателства за тях, за да може да се претендират след това да се осребрят. А длъжна ли авиокомпанията да ни уведоми каква е причината за закъснението на полета, каква е причината, ако се случи отмяна на самия полет? Да, това е всъщност най-основното и първо право. Пътникът има право на информация. Авиокомпанията, нейни представители на летището, чрез SMS, чрез имейл, трябва да уведомят пътника за това какво е закъснението и каква е причината. И още нещо важно тук в тази връзка за това, ако има от закъсняване на такъв полет, както ние споменахме, 15 часа, и ако се стигне до такава ситуация, в която полета бъде отменен и така ли, че не се осъществи, билетите, които имаме, могат ли да се презаверят за друг ден? Има хипотеза, че ако полетът бъде отменен, имаме като пътници три варианта. Единият вариант е да се откажем да пътуваме, защото не ни върши работа. В такъв случай, в рамките на 7 дни трябва да си получим парите за билет обратно. Втория вариант е да бъдем премаршрутирани възможно най-бързо, да кажем следващ ден или след 2 дни. И третия вариант е в друго удобно за нас време. Да кажем всеки месец на първо число пътуваме за Лондон, то тогава за следващия първо число от месеца да бъдем премаршрутирани. Сега нещо, което още си мисля, когато си говорим за такива случаи. При вас в Европейския потребителски център идват ли сигнали? Какво споделят пътниците и какво най-често им е проблем, който срещат? По-често не знаят. Тоест, питат какви са им правата, звънят по телефона, пишат ни в социалните мрежи. И тук може би е добре да призова, че пътниците, които за първи път ще пътуват или не се чувстват достатъчно уверени в своите познания, да прочитат. Има информация и на нашия сайт, и на сайта на Гражданска въздухоплателна администрация. Коректна информация, която може да ги подготви в случай на проблем. Другото, което е, забелязваме сякаш увеличаване на жалбите, свързани с закъснели, счупени куфари, закъснели багажи. Тоест, това също е така неприятна ситуация, в която може да изпадне човек, дори и да пристигне на време на крайната си дестинация, но куфара му да не пристигне с него. Има ли практика за застраховки? По някакъв начин да застраховам пътуването си за това, че искам гаранция, че ще стигна на време, че няма да ми счупят куфара, както казахте, освен мерките, които има на летището, да опаковаме куфара в буквално целофан. Да, има най-различни варианти за застраховки. Те не са задължителни, но пък са препоръчителни, особено ако превозвате в куфара си нещо много ценно и скъпо. Имахме наскоро жалби, свързани, да кажем, с екипировка, която е доста скъпо обикновено, така че може би това е добър вариант да бъде застрахована като така превантивна мярка срещу евентуален проблем. Свикнаха ли хората да търсят правата си, когато видят, че има някакъв проблем? И ако не потърсят правата си, очакват ли авиокомпанията автоматично да им осигури някаква компенсация за това, има, което се е случило? Понякога го има този проблем, че така очакваме наистина всеки автоматично да получи съответната компенсация, но това не е така, т.е. трябва да се потърси и правото на компенсация, и правото да се върнат разходи, които сме направили. Т.е. винаги е добре потребителя да бъде активен, да прочете предварително, след това да потърси информация, ако смята, че е ощетен. Ние сме на разположение, можем да им съдействаме безплатно, независимо дали имат основание за своята жалба или не, можем да ги насочим. Достъпни сме по интернет, по телефон, на място в София, така че. А сега през лятото, когато масово отиваме на почивка със семейството си, родителите отиват със своите деца, има ли някакви допълнителни, така да кажа, привилегии или бонуси за това, че ние пътуваме с малките си деца, по-бързо да ни се осигури замяна на полета или по-добри условия, някаква приоритизация за това, че сме с малки деца? Не, няма, в смисъл няма нещо, което да е предвидено законово. Вече въпрос е на търговска политика. Понякога на гейта пускат малките деца и на техните родители с приоритет, но няма нещо, което да е разписано. Да. Като другото, което е, ако има, да кажем, овербукинг, продадени са повече билети или по някаква друга причина има повече билети, отколкото повече пътници, сколкото места в самолета, така авиокомпаниите гледат да не разделят семейства, нали, все пак да няма допълнителни осложнения. А в такива случаи, наистина, как се преценява кой да остане на полета и кой да изчака следващия, така да кажа, защото на какъв принцип ги разделят? Всеки си е купил билет.
крайна сметка. Първоначално се търси доброволец, т.е. ако има някой... Доброволци, които искат да останат. Да, защото срещу това доброволстване, срещу тази, това оставяне, биха могли да получат облаги. Дали ще бъдат финансови компенсации, дали някакъв друг вариант, нещо, което се договорят с авиокомпанията и вече ако няма доброволци, тогава се прави избор. А госпожа Спасова, защо се получава така наистина, че се продават повече билети, отколкото самия самолет може да превози като пътници? Как така се продават? Не се ли продават само билетите, които са възможни като седящи места? Има различни причини. Понякога път може да са останали пътници от предишни полети, да кажем, отменени, закъснели полети, които трябва да се преднастроят. Понякога път възможно да бъде сменен самолета, да кажем, с по-малък брой места. Различни са причините да се случат това. Към финал на нашия разговор, получавате ли сигнали за проблеми с почивките, хотели за настаняване, там при европейското законодателство, понеже отиваме ето сега в Гърция, запазваме къщи за гости, хотели, отиваме в други европейски страни, Италия, Испания. Има ли европейското законодателство как да ни пази, понеже сме в чужбина? За България е ясно. Когато само организираш почивката си, няма разписано правило. Въпросът е все пак наистина да се провери място за настаняване. Добре да се прочитат отзивите и в платформите за резервации, и в интернет търсачките, за да можем да бъдем така, да изберем най-добрия вариант за нас и за нашите условия. И до последно да се следи информацията, да се търси контакт с място за настаняване, все пак да се уверим, че ще отидем на място, което ще наистина ще си изкараме добре. Не казахме обаче нищо за това, ако авиокомпанията от трети страни, нещо, което там не действа, да кажем, някакви европейски документи и директиви, тогава какво правим, как търсим правата си и към кого се обръщаме? Ако трета страна и пристига в България, бихме могли към гражданска въздухоплавателна администрация да се обърнем. Тоест имаме пак вариант, в който може да потърсим правата си, не може да остане така. Има и съответни контролни органи в различните държави, които също биха съдействали. Много ви благодарим за този разговор.